Добър вечер на 1 юли. Това са новините на TVN. Ето и по-важното от днешния ден. Затварят за коли морската градина във Варна. Драстичен спад в броя на акушерките в страната. Срок и псалми посрещнаха July Morning. Млечна кухня в Русе остава затворена и утре. След положителните резултати за салмонела, проверките продължават, а децата в яслите ще се хранят с пакетирана храна. От областна дирекция по безопасност на храните и РЗИ взеха проби за наличие на патогенни организми. Пробите от контактните повърхности и храните от животински произход в млечна кухня са чисти, обявиха от Агенцията по безопасност на храните. Не сме излезли още резултатите от РЗИ, от самия, защото колегите от РЗИ работят пробите, които са от персонала, който работи в кухнята. Сега не в нашата лаборатория, част на там, да. Родителите от 9-та ясла продължават да водят децата си и не се притесняват за тяхното здраве. И за мен няма нищо притеснително. Специално директорката не увери, че понеже ние сме горе трета група на втория етаж, няма достъп до... Децата нямат достъп едно до друго. Проблема е бил долу на първи етаж. Не, нямам притеснение. Ако има нещо, би го хванала навсякъде. Ако смятам, трябва да мислим рационално. Защото ако смятаме, че само млечна кухня е виновна, няма да е само в една ясла проблема. От община Русе и РЗИ отказаха коментар преди да са излезли всички резултати. Те обясниха, че е създадена организация за допълнителни изследвания на всички детски ясли и работещия в тях персонал. Тежка катастрофа затвори за движение главния път София-Варна в района на Великотърновското село Малки Чифлик. Инцидентът е станал рано тази сутрин. Ударили са се лек и тежкотоварен автомобил. По първоначална информация е пострадал водачът на лекия автомобил. Заради катастрофата на изхода на Велико Търново, в посока Варна се образуваха километрични опашки от чакащи автомобили. В момента екипи на полицията регулират движението. Леките автомобили се пропускат в една лента, а товарните изчакват на място. Морската градина във Варна ще бъде затворена за коли. Решението взе Комисията по безопасност на движение в общината. Това става след трагедия с дете, което загина ударено от кола на паркинг в морската градина. След трагедията варненци излязоха на протест пред общината с искане да бъде забранено движението на автомобили в морската градина. Този факт е не само шокиращ само по себе си, не само лична трагедия за неговите родители. Този факт е много показателен за бездействието на нашата местна управа. Защо се стигна до тук? Години наред бяха издигани искания да бъдат спрени автомобилите на територията на Приморски парк Варна. Това за жалост не се случи в неговата северна част между алеите за Хоризонт и спирка Почивка. В никаква степен не бива да се разрешават да се ползват МПС-та на територията на парка, с изключение на колите, които зареждат заведенията рано сутрин и, както казахте, полицейски коли, линейки и такива неща. По никакъв начин, който си е купил жилище там, е трябвало да помисли по този въпрос. Преди 6 години забрана за автомобили в морската градина е издадена. Собственици на имоти там обаче обжалвали в съда и забраната паднала. Има предложение изобщо да бъде спрян достъпа до морската градина. Ние сме за това. Стига да бъде намерено законно обосновано основание за това. С общинската забрана колите не могат да паркират, но могат да се движат по алеите. Така собствениците имат достъп до имотите си. Конституцията е над всички закони. Съгласно нея, никой частник не може да упражнява правата си, ако нарушава правата на другите. Още по-малко, ако застрашава с движението на автомобилите си, живота на не само по-големите граждани на България, но и най-малките, най-крепки нашите деца. Все пак е морска градина, недопустимо е там да се допускат така автомобили и едва ли не гражданите да са постоянно под стрес, защото се е някой битка.
Около морската градина има и неясноти със статута на северната част от парка. Това допълнително затруднява решаването на казуса с движението на автомобили там. От 1 юли токът поскъпва с 2,9%, а парното с 3,5%. Това реши днес Комисията за енергийно и водно регулиране. Най-много за парно и топла вода ще плащат в Габрово с 9,93% и Разград 8,59%. В Велико Търново увеличението ще е 6,62%. Ето и причините за редуциране на цените. Една обща причина, за която обещах, че ще бъде отчетена, това е намаляването на цената на природния газ, който е основно гориво в почти всички топлофикации в страната. Дори намаляването с 0,6% на природния газ, на цената на природния газ е отчетено в нашето решение. Новия верификационен доклад позволи да бъдат коригирани някои от цените на базата на коригирани количества въглеродни емисии, закупени от съответните топлофикации от Европейската платформа за търговия с емисии. Поредната жертва на телефонни измамници е русенка. 28-годишната жена се е разделила с крупна сума пари, след като престъпниците я умотали в популярната схема за подпомагане на органите на реда при залавяне на телефонни измамници. Първо на домашен телефон тя била потърсена от мъж, който отправил заплахи към нея и близките й. При следващо обаждане, друг се представил за полицай и обяснил, че се провежда полицейска операция по задържането на измамници. Той е уверил, че ще бъдат задържани хората, които я заплашват, но тя трябвало да съдейства, като даде всички парични средства, които има в дома си, а след приключване на полицейската операция ще ли да и ги върнат. По сигнала е стартирано разследване, като случаят е документиран в досъдебното производство. Акушерките в България намаляват драстично. Това сочат данни на Националния център по обществено здраве и анализи, които изследват движението в броя на медицинския персонал за последните 40 години. Статистиката сочи, че за посочения период броят на акушерките в България се е свил на половина, като тенденциите се запазват всяка изминала година. Една от причините е ниската раждаемост в страната, като броят на бебетата в родилните отделения също се е свил с 50%. Съответно е необходим и по-малко персонал. Галя знае, че иска да бъде акушерка още от дете. Вече 20 години дава нови животи, въпреки предизвикателствата. Това, че професията е не толкова предпочитана в момента от младите хора, е свързана с неадекватното заплащане към момента на професията, съобразено с рисковете, непредсказуемостта на професията, високата отговорност, която имаме в нашата работа. В Русенския университет се приемат между 20 и 25 акушерки годишно, които покриват нуждите на целия регион. На пазара има глад за кадри, но кандидатите са намалели с една трета. Отпадат такива, които може би не са за тази професия. Някои още в първите занятия, и като говорим за практическите занятия, се стъписват от някои неща там, които има в болниците. Някои не могат да понасят кръв, рани, а се налага. Специалистите казват, че акушерството не е просто професия, а призвание, и затова много от младите хора се отказват в процеса на работа. Това е една много благородна и изключително хуманна професия. Въпреки трудностите, които имаме в ежедневието, тя ни дава морално удовлетворение от свършената работа. Дори след един тежък и натоварен ден, прибирайки се, умората не значи нищо след като си направил нещо добро за своите пациенти. Данните сочат, че двойно е намалял и цялостния брой на специалистите по здравни грижи, което поставя сериозни предизвикателства пред здравната система в страната. Обществото трудно приема различните деца. Това казаха от Центъра за настаняване от семеен тип в ЖК Исток. Това е основната причина да бъде показан живота на специалните деца и че те имат право да развиват потенциала си, за да се забавляват и учат.
В двата центъра под грижите на възпитателите са общо 22 деца. Организирането на дни на отворените врати се прави, за да може да се преодолеят стереотипите на част от обществото, че тези деца са различни. Всичките са деца с увреждания, различни по типове, физически, психически. Тук повечето от тях са подвижни, говорят, част от тях работят. Други учат, посещават дневни центрове за деца и младежи с увреждания. Няма ден, в който те да не са някъде заведени, придружени, да ги приобщаваме, ходим на екскурзии, ходим също така на море, на летни лагери. В самия жилищен квартал съседите избягват общуването с деца с увреждания. Може би трудно се изпитваме относно обществото ни. Трудно ги приемат, трудно ни приемат, когато, примерно, отидем пред болницата, пред кабинет, дърпат се от тях, нали, така на една страна, пренебрежително, но има и хора, които просто ги уважават и ги приемат. Децата от Център Вяра бяха изненадани и със специално парти в тяхна чест. Казваме, че да не се притесняват, да не се страхуват, че това са деца, те си имат своите, нали, недостатъци, но всъщност са живи същества и те са част от нас. И ако се опитат да ги опознаят, ще видят, че те са много добри. От днес Финландия поема функциите на ротационен председател на Съвета на Европейския съюз. Мандатът на Румъния изтече в полунощ. Мотото на новото председателство е «Устойчива Европа, устойчиво бъдеще». А централна тема е насърчаването на глобалното лидерство на Европейския съюз в действия, посветени на климата. Финландското председателство е първото, което ще интегрира новите приоритети на стратегическата програма за 2019-2024 година в работата на съвета. След това ротационен председател ще стане Хърватия. След рекордно дълга среща, лидерите на Европейския съюз не успяха да се споразумеят кои кандидати да предложат за висшите постове в Съюза. Разговорите ще продължат утре към 12 часа българско време. До решението се стигна след 17-часов маратон от среднощни преговори, продължили и в понеделник. Това бе втора среща на върха, посветена на въпроса. Председателят на Европейския съюз, Доналд Туск, проведе над 30 двустранни срещи с всеки от държавните и правителствени ръководители на страните. Според дипломати, лидерите са били близо до избиране на холандския социалист Франс Тимерманс за председател на Европейската комисия, а дясноцентристският представител Кристалина Георгиева за председател на Европейския съвет. Безпрецедентна градушка се изсипа в западната част на Мексико в град Гуадалахара и образува ледена покривка с височина почти 2 метра, която покри улиците. Много превозни средства са повредени, оставяйки десетки шофьори в капан. Властите твърдят, че 200 сгради са повредени и десетки превозни средства са пометени в града и околните райони. Аварийните работници и градските служители с помощта на армията са почиствали пътищата. Индустриалната зона е сред най-силно засегнатите райони. Губернаторът на щата Енрике Алфаро определи случилото се като невероятно. Властите уверяват, че няма жертви или ранени. Сблъсъци между полиция и демонстранти по време на гей парад в Истанбул, забранен от властите, завърши с множество ранени и арестувани. Въпреки полицейските бариери, хиляди хора се събраха вчера край централния площад Таксим, за да участват в традиционния прайд, който се провежда за шести път. Мястото беше оградено, а бронирани коли и полиция блокираха съседните улици. Силите за сигурност атакуваха участниците в демонстрацията с гумени куршуми и сълзотворен газ. Сблъсъците с полицията продължиха през цялата нощ. Една линейка обслужва 200 населени места. Доказателство за това е община Златарица, където при нужда пристига линейка от Елена. Подобна е ситуацията и с противопожарната служба. Какви са причините? Вижте. Някога в Златарица имало линейка и голяма поликлиника. В нея работили лекари и сестри. Имало и специализирани кабинети. Кабинетите в градската поликлиника на Златарица са много, но само един от тях работи.
Когато джипито си тръгне, обаче хората разчитат само на спешна помощ, но единствената линейка в съседната община Елена често е заета. Чакаме да се освободи и когато пристигне, вече се преценява случая дали е спешен. И ако е наистина спешен случай, се закарва, се свързват с Велико Търново. Оттам се транспортират до село Мерданя, което е съседно село до нашия град. Прехвърля се пациента в другата линейка на спешна помощ в Велико Търново и така. Затова над 4000 жители на общината се надяват на късмета или сами търсят транспорт до спешния център в Велико Търново. Не, не е нормално. Трябва да има линейка в нашата община. Защото от Елена ту са забавила тото и ту. Те. Ама няма. Има шоферче или доктори, много кабинети. Ама сега сме си на лекарка на цялата селищна система. Златарица от години няма и пожарна служба, затова жителите на общината отново разчитат на Елена при спешни случаи. Хора се шегуват, че пожарникарите изчакват да поддържаме огъня, докато те дойдат. Има населени места, които са на 30 км от общинския град и до там още по-трудно става придвижването, повече време отнема. В същото време сградата на пожарната в Златарица е обявена на търг за 12 000 лева. Стотици хора се събраха в местността Огънчето край Камен бряг, за да посрещнат заедно July Morning. Едноименната песен на Юрая Хип, дала началото на хипи движението у нас, прозвуча в изпълнение на българската рок група Ахат, след която на сцената се качи Джолин Търнър, познат от легендарните групи Rainbow и Deep Purple. Камен бряг е емблематично и притегателно място за няколко поколения бунтари и тази година стотици българи будуваха под звездите с отворени за изгрева сетива. Това ми е девета поредна година на Камен бряг, на Огънчето. Това е едно невероятно изживяване, което трябва да го усетиш, за да го разбереш. Светлин се влюбва в атмосферата още като студент. Най-важно за него е общуването с съмишленици. Меломаните имат двойна мотивация да са тук. Всяка сутрин посрещам изгряно слънцето, а тук идвам и заради рока, и заради слънцето. 15 години идвам тук всяко лято да посрещам July Morning. Понеже съм присъствал и на други така юлски слънца и изгреви, но тук е специално на Камен бряг, мястото е магично. Тримата ни събеседници са от различни поколения, но възприемат първия юлски изгрев еднакво. Празника на светлината и на свободата. Първият ден на юли в България беше посрещнат в 5 часа и 28 минути на Камен бряг. По същото време към нос Чаракмана потегли литийно шествие с прослава на светците Козма и Дамян, чийто празник отбелязваме днес. В древната едноимена базилика над Каварна беше отслужен молебен. Още информация от Дидо Илиев и Уебзона. Привет от Уебзона в Деня на билкаря и народния лечител. Днес също се отбелязва и July Morning. Няма как с вас да посрещнем изгрева, но за това пък сме заедно по залез, за да видим любопитните новини. Тъй като днес е Международния ден на архитектурата, ще ви представя древногръцките забележителности, които се рушат заради климатичните промени. Пагубно е влиянието върху състоянието на емблематични места, включително Акропола в Атина. Идеята да бъде покрит със специален купол не беше приета, но преди години беше забранено да се посещава с обувки с топчета. Никой обаче не може да спре природните стихии. Стените са започнали да ерозират и този процес се случва с все по-бързи темпове. Най-важните исторически обекти периодично се почистват със специален лазер, който отстранява натрупаните замърсявания. Но климатът в Гърция е много променлив и всичко това влияе зле на архитектурните обекти. Търси се решение да се попречи на природните стихии да увреждат безценните места.
Опасности дебнат от всякъде, особено когато става въпрос за селфита. Те се оказват по-смъртоносни от нападенията на акули, тъй като вземат годишно 5 пъти повече жертви. В рамките на 6 години най-малко 259 души са загинали по света, правейки си селфита, а от нападения на акули са загинали само 50. По данни на индийско медицинско издание, жените използват повече самоснимачката, но най-често мъжете са спохождани от фатални инциденти. И точно Индия държи рекорда за най-много смъртни случая – 159. Следвате Русия, Съединените американски щати и Пакистан. Индийските власти дори предприеха мерки срещу опасната мания, като въведоха само в Мумбай 16 зони, забранени за този вид снимки. В Русия пък има 16 смъртни случая на хора, хвърлящи се от мостове или небостъргачи, или боравещи с пистолети и противопехотни мини. А в Съединените американски щати са регистрирани най-много фатални селфита с огнестрелни оръжия. Без риск от нараняване обаче ще ви представя спиращи дъха снимка как изглежда изригване на вулкан от космоса. Астронавтите на борда на Международната космическа станция са успели да заснемат изригването на вулкана Райкоке от 408 км над него. Мястото е населен остров от веригата на Курилските острови и е с площ от порядъка на едва 5 квадратни км. Снимката показва гъбата на изригването, при което пепел и прах биват катапултирани в небето със страшна сила. Вулканичната пепел е богата на силикати, които имат температура на топене 1100 градуса по Целзий и е опасна за авиацията. Тя не може да бъде засечена от радарите им, затова е важно да се прогнозира движението на вулканичния облак. Но пък от високо е страхотна гледка, нали? И като споменах авиацията, ще ви разкрия един от проектите на НАСА – самолет с камери и екрани вместо прозорци. Експерименталният тих свръхзвуков самолет ще има в пилотската кабина на мястото на предния прозорец висококачествени камери, които ще предават сигнал към голям 4K дисплей с още помощни екрани за наблюдение в други ъгли. Създаването на първия прототип струва над 247 милиона долара. Дизайнът подобрява аеродинамиката и при преминаване на звуковата бариера ще се произвеждат слаби и разпръснати ударни вълни, което ще направи машината изключително тиха. Самолетът е проектиран да лети на височина над 16 км при скорост от 1500 км в час и е стъпка към бъдещето на свръхзвуковия транспорт. Учените от Медицинския изследователски център към армията на Съединените американски щати пък направиха стъпка към установяване на най-доброто време за да пием кафе. Специално за целта измислиха алгоритъм, който изчислява точно това. Идеята е, че когато кафето се пие в неподходящо време, то няма желания ободрителен ефект. Благодарение на алгоритъма обаче действието и ползите от кофеина се оптимизират и чувството ни за бодрост се увеличава до 64%, ако сме изпили същото количество кафе, както обикновено, но в точното време. Настъпи и нашето точно време да приключваме за днес, но вие влизайте в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България за още свежи новини. Който има здраве, има надежда. Който има надежда, има всичко. А аз ви желая и двете. Успешна седмица и довиждане! Така се разделяме. Вашите сигнали и видеоклипове изпращайте на сайта tvn.bg. От мен хубава вечер, останете с прогнозата за времето.